Здравейте, потребитара на бокса или на YouTube се окачваме в YouTube, но няма значение. Здравейте, потребители на нещо си там. Както знаете, всъщност нищо не знаете, но тази кучка да че е Педро. Няма да пръста. Нали знаеш, че хората не те чуват? И в този... Арде не ме прекъсваш, брат. И в този клип нищо няма да правим. Извинявайте за случва тук и ще стане току-що. Ще стане току-що. Ще бягаш ли, ма? Ей, просто тако. Ти не можеш, ма. Да тайба. Калинки, ей. И... Не казвайте на никой, но той е педерас. Той току-що каза. Да, точно така, съм педерас, мачукай ми го. Ако ме минеш пак през гърдната на ти... Абе, ей! Много ли ти смешно? Гледай сега какво ще стане. Айде, готово, не се в къщата. Ако се излегавиш пак. Айде, готов съм. И исках да ви кажа, че... как да го кажа? Мисля да започвам една поредица. Хексът поредицата се провали заради един пич. Не е заради те, спокойно. Заради Иван Балабански. Но не го познавайте, не аз да казвам името. И ще почвам нова поредица, как да кажа сега, на която ще снимам само на мапове. Няма да е така на някаква survival или нещо, просто на някаква мапове за кеф и фантазия. И... Да, ви посетят мишките. Да, телепортна съм. И сега ще приема. Горе. И така, хора, гледайте сега. Хо-хо-хо, съм дядо Холеда. Посетиха мишките. Дали имат резиденция тези пичове? Имат, ужас. И така, главно исках да ви кажа това. Забавлявайте се.
Дайте. Ти не си умирал, майна. И аз умрях. И забавлявайте се. Обисете се, ако искате. Никой не вас спира. Чао! Чао, па не съм спял клипа. Ще си поговорим още малко сега. И така, чао!